Айде, добър ден, град Калофер. Гондолката е изпразнена. На сметището, ето стария балган. Ето къде са животновъдните ферми. Искам да ви покажа на днешния ден, 25 март, за каква екология говорим и къде изтръсва този камион буклуците си. Тези хора са от строителната фирма, която строят, полагат асфалта. Човека си изтърсва, сега ще го изчакаме. Ето, тук е, това е с години натрупвано сметище. Връх Ботев и гондолата на фирма Пътища АД. Браво бе, хубавец! Еми, я да слезем сега да видим какво се случва. Охо! Горе животни, долу сметище. Браво! Не е лошо. Какво става? Ето го, хубавеца си отива. Заредиле. Номера е СВ84 68 АН. Ето вижте какво много хубаво сметище. Просто чудесно. Строителната фирма, вижте къде си изсипва боклука, напръстява сметището. Еми, мога да пожелая на новопоступилия кмет на град Калофер успешна служба и да го поздравя също така и за качествените му действия. О, то е огромно. Браво на кмета. Браво на кмета на град Калофер. Това е туристически град. Не ви ли е срам, бе? Връх Ботев горе. А тук долу строителните отпадъци на строителната фирма, която полага асфалта. Браво, бе! Съвсем случайно, вижте на какво попадаме. Чудесно! Поздравявам ви! Браво! Отново поздравявам новопостъпилия кмет на град Калофер, община Карлово. Браво бе, хубавец!